Дай ми мисъл, дай ми и надежда. Всичко до едно нещо, така се свежда. Да го променя, да не скра. Ако мога, дори да се извиня. Йо, брато, виж ме, аз не бързам. Вижда се с зъби, с мисли аз ги клосам. Правя каквото трябва, пиша както знам. За тях съм луд, за моите съм голям. Няма спирачки, за мен е силата ме деме. Защото аз съм точно моето време. Няма спиране, няма пак ми знам, живее с мечти, но го правя вече сам. Давай, не спирай вече ти, животът ми с мрак. Ако можеш просто напълни, аз за тласък или за подарък на ухо ти е прошепвам, че си доста жалък. Yo, Biki on the real, motherfucker. Втория куплет, нещо не наред. Може би чувствата бутат ме напред. Заради това силата по мне ще ни направи дали тя по-добри. Ако нещо се обърка, живота като гумичка моли, първо ще се стърка. Създадена на улица мисли големи, или си тъпак, или в големи схеми. И те проблеми, те се появиха. Дали лудостта е толкова тиха? Заради това, че главата си прекланяш. Давай си сила, не дей да изоставаш. И ето го вдълбения, откачения, обезумения. Без страх аз навлизам, без никакви съмнения. И ето видение получавам, горе като свеж и не се предавам. И ето ме как с рим сто боравя. Давам двойно брат ми, не се лигавя. Ти престани да ми говориш за пари. Или ги имаш, или ги направи. Сега кога трябва да те слушам. Пистолет до главата, устата ти запушвам. Знам, че е грях, моля те прости ми. Животът е грях, а ние не филим от Адорая. Дали ще се борим, добро да направим, но първо да запомним, че сме силни, когато сме сами. И ако имаш нужда, първо сподели. Всичко е добро, знам, че е така, но какво да направя точно? А сега давам всичко себе си, не се отказвам. Просто идвам от тук и не залязвам.